И така, още веднъж, здравейте, това е изключителната гледка от Фелтинс Арена в Шалке в Гелзенхирхен. Градът на миньорите, градът на тима, който се слави с това, че в последния момент обикновено се проваля. В големите битки, било то за титлата на Германия, било то за някакви други международни успехи. Видяхте Даниил Боримиров в жълто, разбира се, резервния си втори екип ще носят тази вечер футболистите на Левски. Просто защото такъв беше предварителният регламент, според който в София сините, нашите, българите, си играха в титулярния екип, докато кралско сините тогава бяха в бяло. Сега Шалке 0-4 в титулярния си сино-бял екип. На вашите екрани Масимо Босака, швейцарския съдия на този двубой, който всеки момент ще даде началния съдийски сигнал на реванша. Втория матч от четвъртфиналите за купата на УЕФА между домакините от Шалке и гостите от Левски. Първия матч 3-1 за германците. Помощници Франческо Бураджина и Матиас Арне. Шалке, след малко ще чуете състава и на домакините, още веднъж този на Левски. Начало на двубоя за сините, които в този матч още веднъж ще нападат на дясно в жълто. На вратата Петков, защита Живко Миланов, Борислав Стойчев, Игор Томашич и Усил Вагнер. Халфова линия Даниил Боримиров, Станислав Ангелов, Мирослав Иванов и трима нападатели Емил Ангелов, Миланко Приваров и Валери Домовчински. 20 секунда на двубоя и първи проблем. Докато видим какво е състоянието на, мисля, че това е Борислав Стойчев. Просто при приземяването, да, при приземяването дебютанта в европейски клубни турнири, 19 годишния Борислав Стойчев, футболист доскоро на Хасково, сега вместо капитана Елин Топозаков, спадна на своето рамо, се сблъсъка с Кеви Корани и веднага, докато видим какво е състоянието от нашия гост коментатор Явор Недев, състава на Шалке 04 с треньор Мирко Сломка. Добър вечер и от мен, дами и господа. За домакините, докато тече тази ситуация, бързам да кажа състава на вратата с номер 1 Франк Рост, титулярния вратар. 18 Рафиня, това е една от смените, той беше наказан за миналия матч. Направи проблеми в кръга в Бундеслигата, удряйки Рафаел Вандервард с матча с Хамбургер. 16 Дарио Родригес, титулярният център хал, който влезе на смяна в София на стадион Васил Левски. 5 Марсело Бордон, 3 Левон Кубяшвили, номер 2 Кристиан Полсен, номер 9 Сьорен Ларсен, номер 25 Златан Байрамович, това също е ново име спрямо миналия матч, 10 Линкълн, 14 Джералд Асамоа, 22 Кевин Корани. По всичко личи от това, което виждаме като избор на треньора на домакините, че Шалке по никакъв начин не подценява вторият двубой, въпреки аванса от 2 гола, който постигна на Васил Левски след головете на Варела Линкълн и Джералд Асамоа. Бързам да ви кажа, че автор на изравнителното попадение в София, уругвайцът Варела, си замина за страната, тъй като има нещастен случай, на 59 години почина майка му. Сега първо, според мен, тук съдията Босака се засили да покаже жълт картон, но през това време режисьорът пък ни обърна камерата към Асен Букарев, който най-вероятно ще замени контузилия се още в първата минута Борислав Стойчев. Дали пък не се оплаши този младок или наистина падна лошо на рамото си, но така ли иначе след сблъсък с ето този футболист с номер 22, германския национал от Бразил, панамски произход, Кевин Корани, принуди Борислав Стойчев и явно обаче не се чувства добре. Касковлията. Гласение за централен защитник в този двой на мястото на Елин Топозаков. Изигра точно 30 секунди. И сега след грешка на Томашич, дали в негово отсъствие няма да стане много лесно за германците да обстрелват Георги Петков. Справиха се тук за сега обаче футболистите на Левски. И това нескопосено центриране на Ларсен позволи на защита в жълто да се справи сега тук. Ако малко повече бяха настоятелни
футболистите на Левски в лицето на домовчийския Емил Ангелов можеха и да пресекат топката при недоразумението между вратаря Рост, който беше фантастичен с правите си в София, трябва и отбраната пред него. Трябва да ви кажа, дами и господа, че това, което не виждате, е как при тази грешка на вратаря и халфа Седрик Бардон почти замахна с крак към плазмения телевизор, на който коментираме тук. Ще липсва и той, и невъзстановения след онази травма от мача с Нафтекс, Ричард Еромуигбе, за който се чуха, между другото, и за някакви допълнителни проблеми, за някакво дисциплинарно провинение, което е довело и до глоба на нигериеца. Но това ще уточним допълнително с нашия пратеник Гено Даскалов. Сега, след това нарушение на Боримиро, виждам, че съдията Масимо Босака показва, че смяната може да бъде извършена. И Асен Букарев влиза на мястото в тази 4-та минута и 40-та секунда да замени Стойчев. Най-вероятно вътрешен рокад. Отново Станислав Ангел ще се върне като централен защитник, както игра в мача с Удинезе. Тогава пък той беше принуден да играе в центъра на защитата, а Асен Букарев ще застане като дефанзивен халф да помага на Дания Боримиров. Най-вероятно това ще е варианта, но още едно лошо стечение на обстоятелствата за единствения наш оцелял отбор на този етап. Но не забравяйте, че и германците притежават само този участник, Шалки 04, за който, между другото, залаганията на букмайкерите са категорични, че той е абсолютният фаворит за спечаване на самата купа на УЕФА. Втората по значимост, знаете, някои наричат бедния роднина на Европа, ведомствения турнир, но в крайна сметка и по съжалението, което виждам изписано в изражението на Седрик Бардон, че не е на този фантастичен стадион, на този висок етап в европейско клубно състезание, престижа и най-вече историческите 14 мача, които Левски натрупа с участието си, си заслужават сега. Ето го един от новите футболисти, който също в София не взе участие, също уругваец Родригес. Лусио Вагнер се пребори с Джерард Асамоа. Голям сблъсък предложиха двамата на брилянтното тревно покритие на стадион Васил Левски в София. При идеални условия, знаете, 40 000 зрители. Сега тук на Фелтенс Арина в Шалке са 53 500, поне толкова са официалните седящи места. Поне аз не виждам празни такива по трибуните, което говори, че крайна сметка българският представител си е сериозен дразнител и въпреки категоричната победа и почти сигурните шансове на домакините да продължат, те са уважили двубоя на своя тим с Левски. Виждам леко напрежение. Живко Миланов сега не можа да овладее. И точно пред очите на Мирко Сломка изпусна топката. Тъчко Биашвили. Няма на кого. Отново той след комбинация с Линкол. Домовчийски тук потърси комбинация с Боримиров и фал на Кобиашвили. Нарушение. От миналия матч с Шалки вече не смея да похваля съдия, но статистиката изисква да каже, че Масимо Босака е един от най-реномираните съдии в швейцарското първенство. Въобще сработена тройка, съдийска тройка с помощница си. Така втората по важност в Швейцария. Той е роден в кантон Тичино в италианско говорящата част. Ако малко с чувство за хумор го кажем, да се надяваме, че е хетеросексуален, тъй като според президента на Левски в обратния случай не ни върви особено много. Четвъртия съдия също внимателно следи, да не се получи някаква грешка като с Седрик Бардони. Втория жълт картон, който беше абсолютно несправедлив. Поуспокояват сега малко лескарите, но тук Букарев не дочака този пас на Боримиров и сега контратака. Четирима на петима, пас към Асамоа в коридор. Тук в това положение, този рикошет обаче, според мен доведе до второ. Второ лошо удрене на български футболист, който лежи на тревата.
Съдята дори дойде да провери. Станислав Ангелов показа, че е бил блокиран с бутоните. Подложка срещу него. Сега ще видим ситуацията. О, да. Тук ми се стори, че Линкълн стъпи на крака на Станислав Ангелов. Универсалният боец. Още начало за нас. Ето тук още веднъж друга гледна точка. В крайна сметка 9 минута и 15 секунда от началото на двобоя. Шалке, Левски 0 на 0. Общ резултат от 100 минути игра. 3 на 1 за домакините. След по всеобщо мнение прекалено лесната победа, която взеха те, благодаря на това, че играха с човек повече 60 минути в София. Сега Миланко Приварова в първо съприкосновение с Бордон. Доста са грешните подавания. Бърка сега Усил Вагнер. Прави честен Станимир Стоилов обаче, че е предприял атакуваща тактика. На върха на атаката виждам Емил Ангелов и Валери Домовчински. И малко зад тях Миланко Приваров. Абсолютно си прав. Двата отбора играят с теоретично и формално една и съща тактическа постройка 4-2-3-1, минаваща общо взето за писък на модата в Европа и в света. Но при домакините тя още в София преливаше в 4-3-3. Особено след като нашия гост, тук и съвесен гостовето, беше изгонен поради причини, които цяла седмица си изясняваха. Да проследим сега този агофудър. От ляво на Петков Кубиашвили центрира точно на точката на дуспата. Бордон обаче, бразилския защитник, не можа да намери с глава по най-добрия начин. Ъгъла за удар и аут. 11 минути на наситени с накъсана и нервна игра. Дори Мирко Сломка и неговия помощник да изглежда спокойни, най-вече заради аванса от първия си двобой. Левски е дошъл да играе в футбол и това си личи от начина, по който са построени играчите на Станимир Стоилов. Сега има ли засада? Дали това не е момента, в който, ах, как ми се искаше, Емил Ангелов да се окаже отново златния жокер на Левски. Благодари за доброто подаване към себе си. Сега чувам вече агитката, около 500 души на Левски. Няма засада, ето я. Идеалната гледна точка с чертата на колегите от немската телевизия, в която се видя, че Емил Ангелов избяга за защитата и просто ако не му беше тупнала малко по-рано топката, щеше да му е удобна за по-силен шут. Важното е, че има оптимистични нотки от това, което виждаме тези първи 12 минути. Левски е дошъл да играе футбол. Да се надяваме, че ще отбележи и гол. Ще се представи достойно. Още повече, че тимът на Шалке в абсолютно титулярния си състав, за който резерви са вратар Хаймерот, Класнер, Алтинтоп, Азауага, Ебесант, Младен Крастаич и Нико Бунгер. По никакъв начин не е подценил този бой. Напротив, и в интервютата, изказванията и на Кевин Корани, и на треньора, и въобще на медиите тук, този мач е централна тема в международен план, просто защото Шалке гони финал и купа на 10 май в Айнтховен, а тя минава през задължителна победа и в този мач. Реванш или поне да не е загуба с 3 на 0, разбира се. Нещо от сферата на мечтите, които обаче сините накараха своите превърженици да имат непрекъснато вече 8 месеца. Дори българския букмейкър Еврофутбол, между другото, дава абсолютно предимство на домакините в залагината. Победата за Шалки е оценена на 1,25, равенството 4, победа за Левски на 8. Докато топката е във вратаря на домакините Франк Рост, аз искам да допълня мисълта ти в контекста на това, че Левски наистина няма какво да губи. Това е неочаквано от привърженици, от фенове, специалисти Райто 14 матча, докато домакините Шалки 0-4 има какво да губят и още как. За отбор с бюджет 134 милиона евро
е ясно, че спечелването на някаква титла и влизането в шампионската лига в Бундес, нали, позицията в Бундеслигата е просто задължително. А само сега отясно, лесно преодолява Вагнер. Центриране тук обаче блестяща проява на Георги Петков, след като почти от упор беше обстрелван. Това беше първата 100% голова опасност пред нашия вратар. Тук и немските колеги се поизложиха и не можа да се види точно аут или ъглов удар, но имаше ли засада? Не. Покрия Живко Миланов. След това лесно преодолява страна на само центриране и удара с Кевин Корани. Не се получи отново, нямаше сила и точност. Тупна пред Георги Петков и макар, че го затрудни топката. Нашия национален вратар улови сега тук втора подобна идентична ситуация след ъглов удар от другата му страна. Втори подред и отново центриране, при което Родригес, уругвайцът с номер 6 на вашите екрани, 16, намери топката. По-скоро не можа да я засече, след като... Един момент сега ще видя кой с глава скочи там и я отправи към гредата. Според мен биеше футболиста на Шалке. Още ще се получи нещо като подаване. Живко Миланов, притеснен, бърка за трети пореден път при лесно положение, в което не е притесняван. Рафиня. Ларсен, отново Рафиня към Кубиашвили, но и Шалке не ми изглежда особено концентриран в тези 15 минути от началото на двобоя. Хората, които внимателно следят детайлите във футбола, не могат да не отбележат две неща. Слаба защита на Шалке в Бундеслигата, която допуска непрекъснато голове. И един детайл, една конкретна грешка на нашата защита, както падна първия гол всъщност в София, както и в момента беше ситуацията с подложката срещу Станислав Ангелов. Защитниците ни спират да играят, когато има някакво нарушение и съдия, който пуска по-твърда игра, съответно дава авантаж, подминава положението и пак казвам, така стана гола на Варела тук в София. И това е нещо, което особено в Европа не би трябвало да е така. Няма кой да даде никакъв аванс на наш отбор в Европа. Това е кристално ясно вече. Кристално чист фал сега на Усил Вагнер срещу Джералд Асамоа. Пряк свободен удар, при който ще има възможност за центриране в нашето наказателно поле, където има петима, вече шестима стават от играчите на гостите в синьо. И тъй като са доста здрави физически и високи, германците непрекъсно имат предимство тези въздушни двубои. Сега обаче хубав рейд, блокира за съжаление чисто, доколкото забелязах. Да, не... Джералд само преследва до последно Станислав Ангелов и блокира пробива на футболиста с номер 20, който да стана, както вече разбрахте след смяната в центъра на защитата. На мястото на Стойчев, Боримиров, Асен Букарев и Мирослав Иванов по-отзад и Валерий Домовчийски, Милан Куприоров и Емил Ангелов на върха на атаката. Линкълн сега, Асамоа. Центрира Асамоа, Живко Миланов с глава. Куприваров. Към Емил Ангел, фаулиран в гръб. Не си поплюва този бразилец, който е взимство от прическата на Корани до някъде и от стила на мускетарската брадичка и бакенбарди. Боримиров, най-опитния, футболистът Лисица, както го нарекоха немските медии, вкарал брилянтен гол на Рост в 6-та минута в София. Полсен сега търси Корани. Живко Миланов трябва да върне на Петков, точно така. Вратаря сега с шут. Тъч. Руди Асауер. Така наречения кашмирен хулиган на вашите екрани. Човекът Пура. Най-добрият менеджер в Бундеслигата. Изключителен
ръководител, душата на Шалке го наричат. И човека, който има самочувствие да каже, не исках да отида в Байерн и затова сложиха Оли Хионес. Концентриране сега тук в коридор потърси. Ах, колко малко не стига на Коприваро след това подаване от Сил Вагнер. Принуди Рост да се сблъска с Бардон в опита на Милан Коприваров тук да настигне това дълбоко подаване. И с шпагат виждате каква пирамида се получи, която предизвика веднага реакциите на синята агитка от 5-600 човека Левски. И тук привържениците на евробоецът ни не изоставиха своите любимци, макар и при този отчаиващ резултат и при сравнително по-високите цени за пътуването до миньорския град. Българският тим отново прави впечатление и с агитката си. Бордон сега към... Трябва да внимава тук Томашич, защото Асамоа се бори като лъв. Явно обаче с ръка е играл страничния съдия в този момент. Далечната страна Матия Сарне показа на главния Масимо Босака, че точно така, дори според мен може да получи жълт картон за умишлена игра с ръка. Води се неспортсменско поведение. Това, което е направи Джералд Асамоа. Анализа с задна дата е плоско нещо, но въпреки всичко, ако тази съдейска тройка свираше в София, смятам, че резултатът ще бъде доста по-различен от този, който беше фиксиран. Пледираше невинен. Асамоа и за сега се оцеля. Прекалено дълъг пробив на Кубиашвили. Ще сполучи ли това двойно с Ларсен? Не. Аут. Сьорен Ларсен, знаете, датски нападател. Един от гигантите, 1,94-90 кг. Макар че на фона на 85 кг, 1,80 на Джералд Асамоа, който е като 4-крилен гардероб. Направо като манекен датчанина. 20 минути от началото на двобоя. Шалке, Левски 0-0. След една принудителна смяна още в първата минута се контузи Борислав Стойчев и влезе Асен Букаров на негово място. Отсъствието на Елинто Позаков, Христо Йолов, Димитър Телкийски, Ричард Ермоикбе и нашия гост в студиото Седрик Бардон, с който ще анализираме това, което виждаме през първото по време и на почивката. А то поне като цифрово изражение показва равностойност. Като голови положения бяха 3-1, ако борим това, с което Емил Ангелов опита да прехвърли Рост. Си беше изкачен очи в очи с вратара немците. Мирослав Иванов сега центрира. Харесвания. А според мен тук си е ъгъл удар и по реакцията на вратаря, който между другото е доста нервен, и по възгласите на агитката Левски, първи ъглов удар за българите в този матч Мирослав Иванов. Вкара гол на Херенвен, тогава беше титуляр. Сега отново намира чудесно. Вагнер сега центрира. Ах, как от тази атака може да стане нещо по-хубаво. Все пак бразилецът владее. Ах, как не му хванаха идеята тук на Йоан Коприваров. Букарев. Мирослав Иванов. Отново той с Дания Боремиров комбинира. Малко къс дойде паса на шуменския Деко. Станислав Ангелов. Отново Мирослав Иванов към Лусил Вагнер. Продължителна атака на Левски. Центриране на бразилецът, неточно. Отново топката е в наше владение. Мирослав Иванов. Томашич. Букарев. Боримиров. Живко Миланов. Не посмя да и търси изостряне през Букарев. Станислав Ангелов. Томашич, отново Боримиров иска. Поне две минути вече държим топката, но не печелим терен. Хубаво към Домовчински, харесват го в Шалки, има защо, добър футболист е. Хайде сега Мирослав Иванов да покаже защо срещу Херенвен беше аплодиран.
Великолепна проява на Станислав Ангелов. Коприваров. Има ли засада? Не, топката стига до Домовчински. Той изчезва от кадър и пак се връща. Хубави финтове! Ах, тук и Роналдо може да му завиди! Ето го първия гол за Левски! Гол! 1-0, гол! Емил Ангелов, 1-0 за Левски! Тишина на Бай Арена беше една приказка, сега е тишина на Арена, а в Шалке Фелтинс Арена е огласен от възгласите Левски, Левски, защото от 24-та минута брилянтна атака на Валери Домовчински завърши с центриране към Емил Ангелов и оттам футболиста с прякор Бабанги да нокаутира вратаря Рост. Вижте, първо изключителния пас към Домовчински. Той се подигра с грузински национал Кобиашвили. Серия от финтове, при които Роналдо и Роналдиньо явно са били наблюдавани внимателно. И оттам, след прекрасното подаване, заложена топка му, викаме ние в махалата, Емил Ангелов. Изключителен гол. Просто много лесно беше, разбира се. И много красиво. Футболът е по някой път толкова прекрасна игра, когато твой отбор играе добре и вкарва голове. Ако има господ, дами и господа, тази вечер трябва да изпише горе, където са двете точки и точно абревиатурата на Шалке. Трябва наистина да стане 0-4, за да можем да спим спокойно. За момент обаче все още немските колеги не са изписали. Явно още не могат да повярват, че тази 24-та минута и 40-та секунда българският тим поведе. 2-0 на екрана, но всъщност на терена вече. Резултатът е 1-0 след брилянтния гол на Емил Ангелов, след серията от финтове на Валери Домовчийски. Аз съм сигурен, че от тук цената на футболиста на Левски се покачи многократно, и ако те са, имам преди домакините, са възнамерявали за 3-4 милиона евро да го купат, сега ще трябва, ако тези техни желания продължават, да бъдат реализирани, осчетоводени в доста по-други размери. Странно защо не изписват единица пред името на Левски. Важното е, че агитката на българския тим събрала се и с автобуси и самолети от България и, разбира се, от наши сънародници, живеещи в Германия и съседни страни. Подбира своя отбор. Ето сега, най-после, 2 минути след гола, той е изписан и на вашите екрани. Чудото продължава. Левски играе хубав футбол, бележи навън. Искам да ви кажа, между другото, че едно любопитно съвпадение, може би, след като проследим и тази атака на Милан Коприваров, задържа за малко, върна се към Боримиров. Той веднага се докосне на Станислав Ангелов. Живко Миланов. Ще пораснат криле на нашите сега, ще им дойде самочувствието, ще покажат това, което вече 7-8 месеца демонстрират и по българските, и най-вече по европейските терени. Та мисълта ми беше, че от трите мача, които Нова телевизия показа като гост на Левски, и в всеки един от тях нашия тим повеждаше. В Оксер с гол на Седрик Бардон, който сега е тук в студиото. В Херенвен с този на Мирослав Иванов. И сега в Гелзенкирхен с попадението на Емил Ангелов. И в София стана така. Тогава Боримиров отбеляза, за съжаление. След това нещата се обръщаха, но сега дали няма да се стигне до някакъв шок и ужас. Операция шок и ужас трябва да проведат нашите. Тъче в жълто, показа съдята, Вагнер. Назад към Томашич, Станислав Ангелов, както и казах вече, той е централен защитник. Комбинира с Букарев. Спокойствие в жълто. Боримиров. Живко Миланов. Отново към Станислав Ангелов. Изключително израстване. Друг футболист е просто този бивш юноша на ЦСКА. Вече 5 години с екипа на другия български грант. Ето го сега, намира Емил Ангелов. Тук Букарев затрудни своите, но и те бъркат. И германците сбъркаха при това положение. Дойде им самочувствието на техничните наши футболисти. Сега Мирослав Иванов се забавлява.
на тъчлинята и печели. Аплодисментите на най-опитния, плюс тъч за Левски. Знаеш ли, исках да кажа, може би трябва да изчакаме да мине атаката. Получихме някои упреци за технически несъвършенства на нашето излъчване, но и тук, когато топът отиде на корнера, се губи от камерите на немските ни колеги. Важното е обаче, че отново напрежение пред Франк Рос след гола. Левски упражнява натиск. Това е най-интересното. Това ми беше мислята, че хората, които са били на стадион Васил Левски, не знаят, че до изгонването на Седрик Бардон съотношението във владението на топката на Васил Левски беше 55 на 45 за Левски. И според мен след малко колегите, когато дадат как е в момента на Фелтинс Арена, ще бъде същото. Мирослав Иванов, да, как тук топката все пак стигна до защитници в синьо. Асен Букарев обаче ще овладее, след като Мирослав Иванов върна Георги Петков. Нашите се държат като домакини на този терен. Това ми беше мисълта, че 10 пункта разлика във владението на топката е характерно за матч от съвсем друго ниво. Кой сбърка така обаче? Томашич ли е това? Добре, че този футболист с номер 9 на вашите екрани, почти двуметровия Сьорен Ларсен, с левия бутуш нанесе такъв шут, че в момента, ако там е нашата агитка, топката ще се търси дълго. Намериха я все пак. Трябва да внимават обаче нашите. Безобразна грешка на Игор Томашич. Вярвам, че и той дълго се възстановява от неприятна контузия. Вглезена получена в шампионатния мач с Локомотив Пловдив, изигра. Реванша с Удинезе, с болки, но обезболяващи инжекции. Домакинството на Шалки. После победата на ЦСКА. Но трябва да внимава Харватина. Ето го сега с топката към Станислав Ангелов. Той спокойно към Боримиров. Интересно защо остава толкова свобода на действие на нашия капитан. Валери Домовчински, отново Боримиров. Харесва ми играта на Левски. Това вече е футболна фантазия. Мисля, че наш отбор се забавлява и показва самочувствие и класа. Шута на Букарев не беше чак от такава футболна симфония, но това, което Домовчински демонстрира, е плод на изключително вдъхновение. Мисля, че внимателно следи двубоите на Реал и Барселона и вероятно Роналдо и Роналдиньо са изучавани и на забавени кадри в къщи на видео от страна. Желание от Шалки 04, така харесвания 18-годишен нападател. Ще върне изпълнението на този пряк свободен удар. Босака нямаше сигнал или по-скоро домакините изместиха с 10 на метри изпълнението. Сега забележка към бразилеца Линкълн и между другото човека с име на кола вкара феноменален гол в София. Миланов тук трябваше да внимава. Кубиашвили центрира. Това не може да затрудни Георги Петков. Мисля, че Байрамович, един от новите в състава на Мирко Слома в сравнение с двубоя в София, намери добре топката, но прекалено далече за удар с глава. Нито сила, нито точност, за да затрудни Георги Петков. Все още спокойно ми изглежда германецът от словашки происход. Грижи на мен, ако ме питаш. Той чака нов договор, така или иначе. Дали след загубата от Хамбург и отдалечаването от пряката класиране за Шампионска лига и тези 32-3 минути, в които неговият отбор, поне за момента, отстъпва не само игрово, и в резултата на един, поне представите най-вероятно на германските специалисти, скромен източноевропейски отбор, какъвто е Левски. Дори самия Сломка така леко провокира хората, които харесват именно Левски, като заяви на пресконференцията в прегостуването си в България, че познава по-добре ЦСКА и е чувал за ЦСКА, не за Левски. Ами при него има такъв проблем, че той в края на краищата не е треньор със име и трябва с работа си да доказва, че може да остане на поста, за разлика от някое величие, на което името му работи. Не е бил известен национал, да речем. Не, че това е кой знае какъв критерий, както сочи. Кубиашвили сега обаче трябва да бъде по-утрано притеснен, за да не може да центрира. Все пак се справиха с тази ситуация. Центрирането прехвърли купа от играчи и Вагнер изчисти в тъч. Все още е овладение на Шалки обаче. Рафиня към Линкълн, своя сънародник. Кубиашвили.
Кобяшвили отляво. Бърка. Имаше ли нарушение на Жив Комиланов? Не съм убеден. Швейцарецът моментално посочи. Пряк свободен удар. И футболиста с номер 10. Скандално гениалния бразилец, който мечтае също за покана в германския национален отбор. Ще изпълни прекия свободен удар. Почти всички в жълто. И петима в синьо. Има ли засада? Сега не свири и страни, че не дигна флага. И сега вече с закъснение, защото поне аз се следях внимателно, като видях как се изтеглиха нашата изкуствена засада. И петима в синьо останаха самотни. Поне в началото нямаше флаг. Сега да видим при изпълнението. Какво става междувременно? Докато гледахме повторение, нашите отново са направили някаква атака, при която Емил Ангелов е фаулирал съперник. Дано режисьора на ЗДФ, между другото, при първото излъчване на двубой от германската телевизия, около 4,5 милиона зрители бяха наблюдавали победата на своя тим в София. Сега още един пряк свободен удар в опасна близост до Георги Петков срещу Игор Томашич за този сблъсък с Кевин Корани. Виждам, че и така по принцип твърдия и здрава физическите сблъсъци с Едрик Бардон се възмути за решението на Масимо Босака, 36 годишен швейцарец, който притежава магазин за резервни части в своето градче и един от 23-мата съди, които ще свири на Мондиал 2006-та. 23-4 метра видях, че отмери 21 дори и 40 см разстояние на топката от Георги Петков. Сега стената със швейцарска точност, вероятно и тя ще бъде отмерена. Неприятен момент, 35-та минута. Байрамович, Асамоа, Линкълн е човек, който най-вероятно, ако няма някакъв... И още един в синьо, Линкълн за топката. Право в стената, слава Богу, Лусио Вагнер. Тук трябва да внимава, защото отзад има футболист в синьо. Овладя бразилецът и тук хубава скорост срещу Рафиня, срещу своя сънародник. Фаулира го, но се опита правилно сам да играе, защото нямаше с кого да комбинира и трябваше да си изнесе топката по-далече от нашето наказателно поле. Размина се и този фал в близост до Георги Петков. Не имаше нарушение. Побутна приятелски така. Един кариока друг. Тук Валери Домовчински пресира съперник. И това е Родригес. Уругвайцът ще види Баязор срещу талантливия нападател на Левски. Отново тъж за домакините. Така се придвижат към нашата врата за сега. С странични хвърляния. Кобяшвили ще изпълни това. Бразилския национал, който получи схващане в кръста в минута, в която Валери Домовчински подаде на Емил Ангелов за гола. И сега вече и картон. Сега и за картон реши, че е това нарушение на Милан Коприваров. Съдията Рафиня, според мен, го заблуди. Просна се като посечен. Сега бързо се изправи, след като видя, че първо е спечелил фал, след това и жълт картон за съперник. Чакам повторението, докато се реди нашата стена. Понатикани съдията в близост до Георги Петков. А и нормално, след като 10 минути, айде 10 да не са, но 5-6 след попадението на Емил Ангелов, Левски дирижираше събитите на терена и контролираше играта и топката. Футболистите на Мирко Сломка най-после изнесоха по-в предни позиции. Пак опасен, близо 23 метра. И пак футболисти на Шалки в нашата стена. Линкълн и Кобяшвили. Грузинецът е с силен ляв крак. Бразилецът с десен. Кой от двамата? Кобяшвили. Слава Богу, доста далеч от целта, поне метър и половина над напречната града на Георги Петков.
Мисля си, че най-хубавият вариант, който в момента би могъл да се развие, е да падне още един гол за Левски преди почивката. Ами ако не се е оправил схващането в кръста и ако не е добър масажиста на Шалке да възстанови бързо гръбначния стълб на грузинеца, който вероятно доста се усукал след финтовете на Валери Домовчийски. Ето сега Емил Ангелов. Добре, добре гардира. Остана топката в игра според мен. Тъч, за съжаление. Рафиня. Полсен. Асамоа. Този път обаче тъч за Левски. Отстъпва малко по качество, като стил и начин на игра. Това първо по време от Софийското. Но като резултат за сега е същото. За наша радост. Асамоа от дясно. Поприваров го остави на Вагнер. И ъгъл фудър. Според мен обаче чак след като излезе топката и пресече усил Вагнер. И докато се наслаждавате на гледката на супермодерния Фелтинс арена, на който ще има и 4 мача от финалите на световното първенство това лято в Германия, Мондиал 2006. 40-та минута на двоя ъгъл фудър. Кубиашвили ще го изпълни. Полсен сега тук са в борба с Усил Вагнер. Имаше ли нарушение срещу Живко Миянов? Не, най-накрая топката е изчистена, слава богу, след това меле около точката на дуспата. В момента виждам със сигурност, че Руди Асауер и всички в лагера на Шалки, едва ли се съмнявали, че техен съперник, ако продължат, разбира се, на полуфинал в турнира за купата на УЕФА ще бъде испанския Севиля. След съдийски аванти и след като президента на Зенит, руски отбор, който срещна испанците, нарече люксембургския съдия бандит, явно заразен от красноречието на Тодор Батков. Добро завърши победа 4-1 в Испания. Сега в реванша Зенит Севиля 1-1 крайен резултат и това е един сигурен полуфиналист, който чака победителя точно от този двубой в момента, в който резултата за момент до тази 41-а минута на първото по време и 90-те в София е 3-2 за германците. Иначе Стяла и Рапид 80 минути игра в Румъния 0-0 след равенство 1-1 в първият двубой. За сега Рапид продължава напред с гол на чуж терен, символично, разбира се. И Мидълсбро Базел 10 минути след началото на двубоя 0-0. Знаете, швейцарците спечелиха първият двубой в Базел с 2-0. Много ни се искат тук Левски да продължи да демонстрират добрия футбол и най-вече такива грешки да не допуска Станислав Ангел. Слава богу, поправи се. Тук имаше игра с ръка и то умишлена. Втори път съдията жали домакините за неспортсменско поведение, игра с ръка. Сьорен Ларсен сега беше провинилия се. Дачанина бе пожален за втори жълт картон в София. Тук и първи му се размина. Иначе при второто автоматично пада следващия двубой. Не, че това толкова ни вълнува. Проекто национално на Дания. Той, но и действително и в двата матча малко нечисто играе, провокира. Затова беше изваден на почивката. Между другото, заради натрупани жълти картони, един от отсъстващите в тима на домакините Халфът Ернст. Сега, подобна контузия на тази, която получи Борислав Стойчев, показва Емил Ангелов, че при падането си е почувствал. Лошо падна, тук камерата се премести, но почти вертикално се обърна. Не знам дали се чува добре атмосферата от стадиона, но в момента българската агитка пее един добре познат на нашите рефери рефрен съдията, съдията и в случай българската дума за тази, която използва на английски Тодор Батков, когато квалифицира Майк Рали. Същия Майк Рали, който между другото отнесе много критики от Сам Алърдайс, наставника на Болтън, един от кандидатите и за треньор на английски национален отбор след световното първенство на място на Свен Горан Ериксон. Той също нарече пълен некадърник. Не само той, между другото. Точно така. Доста сериозни и мастити футболни фигури в Англия са се изказвали относно съдийските възможности на Майк Рали. Сега за
сексуалните му наклонности не съм чел някаква допълнителна информация, макар че... Това е безспорно по-смътно познат елемент, но ти си прав, че сър Алекс Фъргюсън е имал забележки преди 2 години към него за някакви спорни решения, подобни на тези в София. По-скоро подхожа на нашата съдийска колегия, така Майк Райли, с това, което направи в София. Но здраве да има, живота продължава и тази вечер, действително, играта на Левски е нещо, от което не бих могли да се срамуваме. Дано да не е тежко състоянието на лявото рамо на Емил Ангел, защото дясното на Борислав Стойчев го извади още втората минута. Не, че много пролича неговото отсъствие, така ли не, че почти не сме запознати с качествата на този иначе снажен и добре физически сложен централен бранител, но доста неопитен. Той в нашето първенство няма кой знае колко минути записан и камо ли в Европа, но важното е, че Станимир Стоилов и в тези сериозни двубои, малко или много, съблюдава и план 2007. На резервната скамейка още веднъж да ви кажа, освен юношата Николай Димитров, крилото, за което се очакваш, че може да започне дори като титуляр, са още Димитър Телкийски, Елинто Позаков, Христоев, Богомил Дяков и вратар Николай Михайлов, макар че най-вероятно Елинто Позаков е записан просто за да попълни бройката. Травмата на капитана е такава, че той не може да влезе в игра. Иначе това щеше да стане или като титуляр, или поне на мястото на Борислав Стойчев. Тук Домовчински не можа да овладее това далечно подаване. И Кубяшвили не знам сега от кого чака подкана, за да изпълни тъча, но сбъркаха германците. Дали тази атака в края на полувремето няма да донесе нещо повече от 1-0 за Левски? 30 секунди от продължението, поне аз не видях да показват четвъртия съдия колко ще е добавеното време за тези първи 45 минути, но при всички случаи има време за още някоя друга изненада пред Франк Рост. Коприваров сега. Ах, как не можа да намери Боримиров. Не е във форма Копи. Добре, че тук Лусил Вагнер поема. Ще търси ли центриране или Дания Боримиров? Хубаво центриране. Малко по-дълбоко прехвърли Валери Домовчински. Ах, как имахме реална възможност да изпратиме в тотален стрес домакините. При всички случаи трибуните им замъкнаха и от Фелтинс Арина в Шалке се чува Левски, Левски. Ако вкараме още един гол, трябва да знаеш, че тази... Ще му се развали съвсем време на настроението на сала. Тази Нино Чирути вратовръзка ще се скрие съвсем под балтона. И тогава, може би, съвсем няма да му е до красиво обкръжение на Рудия Сауър. Доста се позабави този фал в полза на домакините. Все пак стигна подаването до Асамо. Нямаше нарушение в гърдите на Коприваров. Тук ще има ли надбягване между Емил Ангелов и защитника на домакините, толкова доколкото да даде възможност топката да стигне до вратаря Рост. 2 минути продължение. Мирослав Иванов на вашите екрани, вероятно режисьора се обърка, той сега ще потърси голмайстора, а той е Мил Ангел в 33-та минута. Гол, с който Левски води срещу Шалке на арена, а Фелтинс арена в Гелзенкирхен. При тази не особено добра трева, която вижда, за разлика от Васил Левски, но про чудесната игра на тима на Станимир Стоилов, Левски е близо до супер изненадата. Сега... секунди от началото на второто по време на двобоя Шалке-Левски. 0-1 след първите 45 минути с победението на Емил Ангел в 33-та минута. Мисля, че това, което тези 53 000 души на Фелтинс Арена в Шалке от Гелзенкирхен наблюдават, сред тях и около 5-600 привърженици на Левски, със сигурност
Хем се хареса като продукция, хем изненадва безкрайно, най-вече с това, че Левски контролира положението на терена, че тези футболисти пишат историята и славните страници на българския клубен футбол. Дори да отпаднат, това ще го направят като голям, като истински отбор, като златни български момчета, които защитават честта на клуба си, на футбола и на своя треньор и ръководство. Брилянтно изпълнение на Валери Домовчийски при онзи пробива в 33-та минута, при който той надигра категорично Кубяшвили, направи го за смях на крилото, сложи топката на крака на Емил Ангелов и Бабангида с един от колоритните прякори в отбора на Левски. Знаете, че там повечето има такива. Кара сега тези, които най-вероятно чувате, да скандират Левски, Левски. 5-600 наши сънародници, които подкрепят отбора. А той днес по ред причини изглежда различно и особено. В обратен ред за гостите от Левски на вратата Георги Петков, Триживко Миланов. С номер 15 беше Борислав Стойчев, който си извади рамото в първите минути, заменен от Асен Букарев. 4 Игор Томашич. Само да проследим ъговия удар, който изпълнява десетката Линкълн. Само че Ярослав Иванов тук не е достатъчно висок ръст, за да се бори за високи топки, но важното е, че помага на защитата. Ето го и сега затрудни Линкълн. И бразилецът от кръка на капитана Даниел Боремиров. Втория го удар за тези вече 2 минути 22 секунди от началото на втората част. Линкълн. Смълчани трибуни от страна на германците и възгласи само Левски. Песни за съдията и за синия отбор. И той изглежда по-нататък така. 25 Лусио Вагнер, 7 Даниел Боремиров, 20 Станислав Ангелов, 18 Мирослав Иванов, 28 Емил Ангелов, голмайстор в 24-та минута, 77 номер Милан Коприваров и с номер 17 Валери Домовчийски, старши тенор Станимир Стоилов. Тук сега дори това връщане към вратаря Франк Рост от центъра на игрището при атака на домакините показва, че те не са спокойни, че има напрежение в техните редици и че този гол явно ги е постреснал, защото след почивката те започват с доста настървление към вратата на Георги Петков. Резерви, освен вратар Николай Михайлов, са Богомил Дяков, Христо Йовов, Асен Букарев, влезна вече Линто Позако, Димитър Телкински, Николай Димитров. Знаете обаче, че капитана и най-опитен в отбора Елинто Позаков е просто формално записан, не може да влезе в игра. Тук сега само надиграл Сил Вагнер. Остана на крака, опетте се да имитира Домовчийски, за сега не успя. Но при този финт принуди Сил Вагнер да изкара топката в третия глав удар от същата страна за 3 минути и 55 секунди от началото на второто полувреме. Последим изпълнението на бразилеца, който в София ни отчаява с великолепно попадение. Тук сега най-после успя да намери свой си играч при удара. Интересна истината, с изключение на две центрирания и завършили с разбъркани удари с глава. Чисто голо положение за Шалке през първото полувреме, така и не отбелязахме, за разлика от две за Левски, едното от които за радост. Завърши с гол. Сега центрирана Петков, тръгна, върна се. И тук в центъра на вратата. Докато нашия защитник мисля, че Станислав Ангелов избиваше от гол линията. Страничният съдия от близката страна на екраните беше вдигнал флага за засада. За тези, които малко по-късно са пуснали телевизорите си, ето и състава на домакините от Шалке 04. На вратата с номер 1 е Франк Рост. 18 Рафиня, 16 номер Дарио Родригес, с номер 5 Марсело Бордон, 3 Левон Кубяшвили, номер 2 Кристиан Полсен, 9 Сьорен Ларсен, 25 Златан Байрамович, 10 Линкълн, 14 Асамоа и номер 22 Корани. Казахме вече, че Мирко Сломка е треньорът, който успя да мотивира в София своите и да обърне матча на полувремето. Да се надяваме, че няма да му се даде за втори път да повтори същото упражнение. При всички случаи фаталната 48-9 минута
при която гостите тогава изравниха, премина. Бързам да ви кажа за още един крайен резултат от днешните четвъртфинали за купата на УЕФА. Стяла Рапид, румънското дерби 0-0 и с гол на чуж терен след равенство 1-1 в първия матч. Рапид продължава и чака победителя от Мидълсброй Базел. Знаете, Севиля вече си осигури място сред първите четири. Тук грешка в нападение. Дали имаше нарушение на Асен Букарев? Да, жълт картон. Жълт картон за смяната. Само сега отясно отново, както и в София, е изключително активен германския национал. Букарев тук пресече пасча на Линкълн. А той е домовчийски. Ах, и той получи жълт картон. Според мен тук съдята малко попрекали за това стълкновение. Според мен просто беше борба за топката. От нашите, след Милан Куприоров през първото полувреме, Букарев и Домовчийски сега, с жълт картон. И тук леко недоразумение, дори според мен домакините претендираха за игра с ръка. Да свърши тази атака и най-вероятно ще видим и повторение. Веднъж повторение. Букарев тук, да, при чистенето с глава удари топката в ръката на Куприваров, но знаете, че тълкуване на съдята е умишлено ли е било, повлияло ли е на играта и дали трябва да се отсъди най-тежкото наказание ДУСПА. Смятам, че след безобразията на Майк Райли имаме нужда поне от нормално съдийство, ако не от изнервящо такова. Томашиш сега. Коридор към Куприваров. Ако беше минал този пас, щеше да стане изключително трудно за Франк Рост. Продължава да ни радват българските футболисти. Левски играе добър европейски футбол. Води на чуж терен. Води в мач, в който надеждите за класиране и елиминиране са малки и утопични. Но е важно самочувствието, желанието и това, че отбора се държи като истински грант. А Самоа, Линкълн, отново Самоа, преборен от Мирослав Иванов, Станислав Ангелов към Боримиров. Трябва да внимава капитана. Живко Миланов отново за Станислав Ангелов. Само с една грешка през първото полувреме, универсалния боец. Томашич задържат сега нашите, притъпяват темпото и на това ги научи Станимир Стоилов да владеят, да контролират играта, да си подават и напречно и със самочувствие, да не заритват безадресно топката, да издърпат малко съперника. Букарев сега към Боримиров, наляво към Усил Вагнер, отново към Томашич. Още веднъж можем да изкажем съжаление, че тук обаче стана опасно. Дали? Ах, тук стана много опасно. Добре, че Георги Петков е класен вратар. Блокираха и бранител, и най-вече вратаря Кевин Корани. И при този мощен пробив на национална Германия след грешката на Сен Букара, виждате, Станислав Ангелов го затвори рамо в рамо. Позабави го и след това покрай Томашич Георги Петков излезе и блокира едно от най-опасните положения за домакините в тази 55-та минута.
германския национал, който знаете, и бразилска, панамска и унгарска кръв тече в жилите му, не можа да се разпише. След като го направи в първия си матч, завърна се след операция и едномесечно отсъствие срещу Волсбург. В София Корани нямаше шанс да го направи, както и в двубоя срещу Хамбургер, загубен с 2 на 0. Дали ще има? Да. Спряни атаката, според мен тук швейцарецът можеше просто да остави авантаж и след това да покаже жълтия картон на Байрамович за това остро влизане в краката на Емил Ангелов. Бивш играч на Санкт Паули и Хамбургер, Байрамович не се появи в игра в София. Но сега след основните 11 на Мирко Сломка. Треньора на Шалки все още не е направил смяна. Станимир Стоилов принудителна такава. Да ви повторя и кои са на резервната скамейка на домакините. Хаймерот, вратар, Класнер, Алтинтоп, Азалага, Ебесанд, Крастайч и Бунгерт. Родригес на вашите екрани също. Уругваец, подобно на Варео, този, който ни наказа в София и сега си замина за Уругвай. Линкълн паса с външен фалц към Ларсен. Добра игра на Живко Мионов. И сега виждам част от резервите на Левски, Йолов и Телкийски да загряват, а с... О, не, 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 това беше изключително глупав гол. Според мен имаше нарушение в нападение. Отново ни наказа този бразилец Линкълн тази 58-ма минута. Имаше нарушение срещу Букарев, трябваше да се пребори нашия футболист малко повече. Да видим повторението. Първо от тъча. Ето го Букарев. Според мен самия Букарев поднесе топката на Линкълн. Ало, глупав гол. И от невъзможно положение футболиста с номер 10. Сега в приятелска беседа с главния рефер от Швейцария. Доста бързо домакините изписаха единицата в полза на Шалке. Жалко, жалко. Руди Асауер може да отдъхне малко, защото напрежението сега, което бе сковало краката на неговите футболисти, на които той е менеджер, ще се поосвободи. Жалко, можехме да използваме психологическото предимство на това, че водим. Домовчински се бори. Явно водял топката зад страничната линия. Тъчи познати от много международни репортажи кадри за паленкостите на Шалки, които се поумълчаха след като цяло първо полувреме техните любимци не можаха да намерят път към вратата на Георги Петков. Чак сега това в 58-та минута се случи. Между другото, според коефициентите за първи гол майстор за Левски, народния букмейкър Еврофутбол, точно Емил Ангелов беше с най-вероятен автор на първо попадение. 1:6.5. Вероятност той да вкара първи гол за Левски. Линкълн е на трето място сред домакините. Естествено, чистите нападатели. А само и Корани се начело с 1:5 коефициент и веднага след тях другия нападател. Ларсен. Сега хубава атака през Куприваров. Малко силно си подкара. И Родригес овладя. Сега тръгва Ларсен, обаче задържане му подаде Кубиашвили. Рафиня от дясно. Към Асамоа. Не можа Куприваров да го блокира. Линкълн към Байрамович. Полсен, Рафиня. Отново Асамоа в борба с Дания Боримиров.
Браво на капитана. Първо настъпи в сблъсъка Рамо и след това успя да блокира центрирането и първа смяна. Вероятно вече не по принуда, а по тактически съображения за Станимир Спилов. Дали ще има изпълнение първо на лови от страна на Линкълн или смяната ще бъде извършена. Центриране без никакви проблеми за Георги Петков. Жалко, жалко за онази грешка на Асен Букарев, при която нашия вратар беше матиран от Линкълн. Сега тук пък домакините притеснени от Емил Ангелов. Кобяшвили с глава. Първи корнер за Левски след почивката и първа смяна. Сега най-вероятно ще бъде извършена. Да, Миланко Приваров. Най-логично е Христо Йолов да влезне в игра. Автора на брилянтното попадение срещу Олимпик Марсилия. Принудил в неделя и ЦСКА да загуби мача след дуспа точно за фаул срещу Христо Йолов. Центриране сега. Точно на крака на Емил Ангелов. Не знам какво искаше да направи автор на първото попадение. Да центрира ли, да пробва удар с вътрешен фалц. Извинява се на своите съотборници. А ето сега ситуацията, при която Линкъл наистина държеше за фанелката Букарев, но там никой няма да даде фал при такава ситуация. Просто нашия трябваше по-стабилно да блокира десятката на домакините и да не го остави с това акробатично изпълнение, да изравни резултата. И така в 61-та минута Христо Йолов заменя Миланко Приваров и заедно с Букарев, автора на грешката в нашия състав, с която домакините изравниха. Сега обаче се реваншира с хубав пас. Грубо нарушение, пред очите на съдията. Босага, не знам какво видя тук швейцареца, но според мен имаше... Ако видим и повторение, със сигурност ще потвърдя думите си, че фал срещу футболист на Левски. Сега Букарев назад към Станислав Ангелов. Той към Домовчийски. Не може Мирослав Иванов да запази топката, само отръгва. Букарев. И този път вече фал срещу Мирослав Иванов. Той наляво към Лусио Вагнер. Йолов чака в ляво. Ето го бижутера. Към Боримиров, дали тук нарушение? Този път, според мен, съдята вече трябваше да надуе свирката. Блокиран в гръб Боримиров. За момента, за втори път, режисьора на домакините не дава повторение на спорни положения, при които ни се искаше да видим прав ли е бил съдята, да не отсъди фал в наша полза в нападение. Поразвикаха се малко привържениците на Шалке. Миланов сега. Букарев. Рафиня не стигна. Йолов го изпревари. Сил Вагнер. Точно към Йолов. Хайде сега е момента за пробив. Не можа да мине през Бордон. Елиминираха го заедно с Послен. Дали тук, ако по-рано беше тръгнал Емил Ангелов, имаше време, може би, да пресече това подаване. Томашич се бори с Самоа. И отново смяна показва страничния съдия, през което време аз ще ви кажа още веднъж, че Зените Севиля завършиха 1-1 с общ резултат 5-2. Испанците чакат победители от този двубой. Докато Мирослав Иванов отстъпва мястото си в тази 65-та минута на Димитър Телкийски. Показателна смяна. Търси победата в този мач, според мен, Станимир Стоилов. В другата двойка Стялова продължава на полуфинал, след като при 0-0 с Рапид 1-1 като гост в румънското дерби, с гол на чущ терен си осигури участие в предпоследната фаза. А Мидълсброй Базел на полувремето в Англия 1-1 и предвид победата с 2-0 швейцарците в първия двубой като домакини, най-вероятно Базел и Стялова ще бъде другата полуфинална двойка.
Ето го Телкински на вашите екрани. Ще има възможност 30 на минути и той да защити. Реномето, което натрупа с добрите си изяви този полусезон, хубавата форма, която показва. Един от лидерите в тима. Изключително офанзивен вариант на състава в момента ни предлага Станимир Стоилов. Това е съвсем така. И хубавото е за менталитета, който вече е изграден в нашия състав, че футболистите на Левски изобщо не се смутиха от изравняването. Не може да не отдадем дължимото на бразилеца Линкълн, който по същество, ако се запази такъв резултат, може да се каже, че е решил и двата мача буквално. Без положение. С голяма удивителна, без положение, без гол, без голово положение. Моята надежда е във влизането на Христо Йова, в който сам изхвърли публикум в матча реванш в първите два мача в тази кампания. Прибрали се назад в своята половина домакините, тъй като резултатът един на един напълно ги устройва. О, да. За съжаление, мисля, че беше в засада Емил Ангелов. Бордони изпълни бързо. Правилно решение на страничния съдия. От далечната страна. И през това време топката е вече пред Георги Петков. Извърши трите си смени с Станимир Стоилов и от тук нататък неговото верило, което определено е красив и атрактивен нападателен футбол с дълго владение на топката, с комбинативни атаки по земя. Без изсипване и той не разполага и с типичен тежък централен нападател. В случая се надявам да затрудни домакините, които отново сега търпят диктата на Левски. За разлика от нашето пряко излъчване, в което имахме статистика с процента на владение на топката, германските ни колеги не предлагат такива екстри, но и по груби изчисления Левски държи положението в ръцете си. Сега тук според мен много тънко дали имаше опасна игра на Кобиашвили или просто опасна за самия себе си на Валери Домовчински, наведе глава и най-вероятно това отсъди швейцарецът. Бордон изпълни. Тук трябва да внимава Живко Миланов, защото гигантът Ларсен дишаше във врата му. Пожаление от Майк Райли, датчанин насред София, който спъна пред наказателното поле с един жълт картон вече. Грубо Седрик Бардон, но после нашия беше изгонен. Сега Мирко Сомка рисува тактики на своите футболисти и това е поредния опит за далечен обстрел Рафиня. Топката обаче му тупна в един от чимовете, неравните, както виждат близките кадри, участъци с дупки по иначе брилянтния стадион Фелтинс в Шалке. За разлика от тревното покритие на Васил Левски, тук от време на време погажда номера на футболистите. Живнаха малко гелзенкирхенските миньори. Ебесант на вашите екрани, 34 годишен легендарен нападател на Дания и на Шалке. Боримиров. Томашич. Отново той получава Станислав Ангелов. Валери Домовчийски. Камьовов. Имаше нарушение. Не знам какво показва съдията. Може би чака Левски да...
прегази ги като луда крава теле този само нашите футболисти. Но най-накрая вече беше санкциониран. Не знам защо чистия ариец от ганайски происход, германския национал само протестира след като тук първо смачка Йовов. Той направи поне 15 фала в тази ситуация и не знам... После направи поясно влизане и хвърляне на Боримиров. Крайна сметка, нормално беше да чуе свирката на съдята. Лусио Вагнер сега ще може да центрира отляво. Отлично, там топката. Ах, колко малко оставаше да влезне във вратата на Франк Рост. Кевин Корани първо изби, тя попадна във Валери Домовчийски и нашия нападател с изстрел с левия крак от бедрото на Корани. Спечели ъглов удар, който сега Телкински ще изпълни. Хубаво центриране отново на точката на дуспата. Отиде топката. Натиск на Левски. Лусио Вагнер владее. Йовов тръгна, за съжаление. Малко по-дълъг беше паса. Ни не стигна до него. Франк Рост. Линкон. Още една смяна. Този път в състава на домакините. Ще видим след малко. 72 минути игра. Шалке Левски 1-1 в пряко предаване на нова телевизия от Гелзенкирхен. Всичко за този двубой. Интервюта, мнения, оценки и анализ на представянето на Левски в УЕФА. За Европохода с 14 мача на сините мечти в неделя Спортен свят от 16 часа по нова телевизия. Ще продължим, разбира се. Не само за тези неща. Ще владеят ли в Борисовата градина кризата с изгонването на Яшич и назначаването на Пламен Марков? Също е нещо, което вълнува футбол на България. Сега обаче аплодисменти за футболиста с физика на културист. Джералд Асамоа, германски национал, отстъпа място си на турски такъв. Хамид Алтинтоп, един от титулярите на Шалке в София, сега се появява, но той е чист защитник на мястото на 100% нападател. Симптоматична смяна на Мирко Сломка. Имаше ли сега глав удар? Да. Първо си прекосновение на един от двамата брати Алтинтоп, турски националист в Бундеслигата. И пак възгласи Левски, Левски. Георги Петков окуражава защита пред него. Линкълн, може би за 8-ми или 9-ти път, ъглов удар от дясно на нашия вратар. Центриране. Това беше изключителна възможност за Полсен да направи красиво изпълнение. Той успя до толкова доколкото намери със всичка сила топката, но не и вратата. Метър, метър и половина над напреща града на Георги Петков. Изключителен снаряд изстреля датчанина, след като топката му падна на десния крак на точката на дуспата. Той я намери от въздуха. Това е първото доказателство, защо около него се оформи спор между Милан и Вилерел, които с договори са го ангажирали едновременно за следващия сезон. В момента се води спор за обезщетението, което Милан трябва да плати на Вилерел за подписването на двата договора. Вилерел искат 100 000 евро обезщетение, Милан предлагат 20. Такава е работа. А сега дебне и Интер, който също проявява интерес към този футболист, разбирайки за противоречията на Вилерел и Милан. Интер, който отпадна вече от испанците в Шампионската лига. И сега чувам песните на синята агитка. От синята разбирам софийската, българската, лескарската. Тези фантастични привърженици на нашата футболна гордост тази пролет, които следваха отбора си навсякъде и които и днес, въпреки че са в жълти екипи, нашите ги кара да бъдат горди. И сега този пробив на
Много ми се иска да завърши с гол тук и Овов. Можеше малко да избърза, но след удара на Емил Ангел с глава, Франк Рос първо отби топката. Тя отиваше към Йов, но после я догони, я захлупи в ръцете си. Поредна хубава атака, малко балонно центриране. Ето как от крака на Гобиашвили топката стана удобна за Франк Рост и Йовов не можа да изпревари вратара на домакините, но важното е, че Левски владее положението. Изключителни играчи е направил Станимир Стоилов от тази селекция, която завари и за която той нямаше кой знае какви претенции възможности да избира. Просто с едни и същи футболисти, различен отбор. Да си спомним какво беше срещу Беверен, докъде бяха стигнали отрицанията и песимизма в синия лагер от първия запалянко до последния ръководител и обратно, барабар с всички футболисти. До критичния матч, реванш с публикум след загубата от словенците. И сега за първи път от доста време виждам гневен Станимир Стоилов, се кара с някои от своите футболисти. Просто защото шансът преди малко в атаката беше наистина много сериозен за отбелязване на втори гол. Според мен той се караше на Сил Вагнер, че не подаде на по-назад на Йолов, а потърси това балонно центриране. Емил Ангел, важното е, че Станимир Стоилов е най-актуалното треньорско име в момента в България. И тук ми се струва, че можеше да има препречване на няколко пъти и швейцарецът Босага. Ни накара да си спомняме кошмара Райли от преди една седмица на Васил Левски. Левски атакува обаче. Бърка Станислав Ангов, Кобиашвили. Назад топката към Рост. Йолов го атакува. Вратаря с далечен шут към Корани. Той преборен от Станислав Ангелов. Ето и идеалният партньор за Корани в атака е Ебесант. Човека с най-много голове в Бундеслигата от играещите в момента ще замени именно другия с провокативно на български звучащото име, Кевин Корани. Внушителна е визитката на резервата в този матч, иначе титулярен капитан на отбора Ебесант. 207 мача и 73 гола в Бундеслигата. Преди това още толкова в датското първенство, а в евротурнирите съотношението е 58 мача към 18 гола. Тук нямаше ли ръка? Имаше, разбира се. Линкълн. Нашия национален отбор също е изпитал така живото му, ако трябва с поговорка да го кажем. Йолов се е върнал далеч на назад. Първо да помогне на дефанзивен план на халфовете и след това да се вземе с изнасянето на топката. Живко Мянов сега участва. Фал срещу Телкийски. Титулярното нападение на домакините седна на скамейката. Изтощени изглеждат Асамоа и Корани. Те спокойно могат да излезнат в някои мач титуляри за Бундеслига на Световното първенство, ако Юрген Клинсман реши да им се довери. Те всъщност са наистина най-вероятната титулярна двойка, като изключим, разбира се, присъствието на Мирослав Клозе, с който започва да се ради справедливо Бундеслига. Жалко, че пък най-добрият футболист на Левски по субективни причини се намира в место на терена, тук между нас на един футбол. Щеше да бъде много ценно присъствието на Седрик в този матч. Голямо жалко. Телкийски сега, след като Валери Домовчийски се пребори с двама в синьо за тази топка. Боримиров, има ли засада? Първо беше пометен в гръб от Родригес, ако не се лъжа, или Бордон беше това. Дали беше засада това положение? Може би с 20 см и 4 мм. Което обаче не пречи на българската гидка да скандира само Левски Оле. Отборът да е 10 минути преди края на двобоя. Абсолютно равностоен и като резултат, и като игра на
четвъртия в Бундеслигата и на абсолютния фаворит не само сред, според родния букмейкър, но според всички европейски и световни заложни къщи за спечелване на този трофей, купата на УЕФА. Чисто Боримиров отне на Линкълн и сега към Телкийски. Той към Йолов. Има ли време за нещо по-бързо? Не, към Боримиров. Отново Йолов и тук не се разбраха двамата. Букарев към тръгна през пресича босненеца Байрамович. Не успя. Той обаче е назад, след като Боримиров се изпречи на пътя му. Полсен. Родригес към Бордон. Не можаха да направят нещо повече от опит за атака и Ларсен не овладя топката. При всички случаи по-добре от италианския Палермо за Левски. Участника в серия инкасира тройка тук на този стадион. Аз преди малко бях започнал да казвам фразата с начало немски отбор, но всъщност Шалки 0-4, ако прегледаме тимовия лист, е един миниатюрен Челси или Арсенал, в смисъл почти няма немци вътре в настоящия състав на отбора. По-свежи съм... Международни национали, обаче да, да, господи. Тези немци в кавички са малко по-свежи физически, като че ли от нашите сега в последните 10 минути на матча, за съжаление. Може би трябва да смъкна една интересна кратка статистика. Бюджетът на Шалки 04 е 134 милиона евро за година. И имат скрити и обявени дългове за още 100 милиона евро. Това, дами и господа, е почти с 50 милиона евро разлика от бюджета на целия наш 2 милиона град София. Изводите може да си ги направите сами. И може би десетократно на цялата тази група, защото поне официално на Левски се движи около 3-4 милиона. Значи бюджета на София за миналото година е около 400 милиона евро. Тоест, тези хорица в сини фанелки тази вечер биват обгрижвани с пари, колкото за нашия 2-милионен красив, разбира се, град. Рафиня сега към Линкълн. Ебе Сант! Тук много неприятна грешка. Георги Петков обаче успя да я поправи. Има ли нещо? Браво на Петков! Браво! Йолов сега задържа към Лусио Вагнер. Не заслужава Левски да загуби този матч. За елиминация явно не можем да мечтаем, но поне Левски да донесе още една точка към собствения си и към българския клубен коефициент. Ето го сега. Домовчийски към Телкийски наляво. Дали ще стигне пръв до нея Лусио Вагнер? Хубаво фалсово центриране. Ах, как ми се искаше тази топка да падне на краката на Домовчийски. Тя стигна обаче до Йолов. Атаката продължава. Не е свеж много Йолов, въпреки че влезе късно. Няма физически сили. Букарев сбърка в подаването си. Виновника за изравнителния гол. Но в крайна сметка, когато са 11 на терена, винаги може да се получи и грешка, защото футбол е игра и на грешките. Ако нито един от 22-мата не допусне такава, всеки матч ще завършва 0-0. И докато нашата атака беше брилянтна като идея, изпълнение и реализация, гола на Шалки дойде след две грешки в нашата защита. Първо не изчистено от центриране и след това топката, която Букарев подаде на Линкълн. Тук се видя също, че се подхвърза в центъра на нашата защита. Георги Петков беше обстрелван директно. Ето как Ебе Сант отвори прозорец. Мисля, че на алтин топ. И трета, последна смяна. Един от тези, които очакваме да започне евентуално като титуляр. Той е германец от марокански происход. 24 годишен. Аса Лагах. Атакуваш халф. 5 минути преди края на двобоя. Шалке, след като извади може би най-брилянтният си футболист в двата мача, вижда, че благодарение на победата на чужд терен ще отиде на полуфинал. Иначе, ако нещата в София не бяха предрешени по толкова
неприятен за Левски начин, при числено несъответствие на футболистите и при игра, при която няма начин срещу физически мощен и обигран отбор, човек по-малко да не клекнеш в един момент. Ето тук 11 на 11 се вижда, че в крайна сметка двата отбора поне са равни, ако не можем да кажем, че нашия превъзхожда. Моите и на всички привърженици на Левски ядове отиват даже и по-далечи, защото от отборите, които остават Севиля, Стяла и Базел, съвсем смело мога да кажа, че са от наша черга, така меко казано. Напълно преодолеми са, с други думи. Жалко. Ева, присъствието на Левски ще липсва на отбора, както каза на заминаване Станимир Стоилов. Свикнаха с добрия футбол, с страхотната атмосфера, с удоволствието от играта на високо ниво. Играчите от Герена. Сега ще трябва да се завърнат в реалността на родното първенство, където обаче след победата на ЦСКА и трите точки аванс, мечтите им вероятно почват да се фокусират към по-силния турнир, Шампионска лига. При всички положения българското първенство в момента, без, не го казвам като за Полянко, смятам, че нашето първенство е тясно за класата на Левски. Но пък надеждата на всички хора, които се интересуват от футбол в България, че в евротурнирите през есента нашите отбори отново ще се представят добре. Има всички предпоставки за това. Изключително грамотен нов треньор на ЦСКА. Една трайна политика на Литекс към утвърждаване за трети грант в първенството. Добри игри на твоя Локомотив София. Също с един треньор, който заслужава само похвали. Сега излишни нерви от страна на Ларсен, който бе санкционира в нападение за фаул срещу Боримиров. Станислав Ангелов, знаете защо е в центъра на защитата при отсъствието на контузия Топозаков и излезли още втората минута поради травма в рамото Борислав Стойчев. Знаете, принудителна първа смяна. По-късно вече в игра на място на Миланко Приоров влезе Христо Йолов и Мирослав Иванов отстъпи на Димитър Телкийски. Място в халфовата линия на Левски. Мисля си, че и с този двубой, до чието край на редовните 90 минути остават 1.50 на секунди. Това, което Нова телевизия ви показа от трите мача навън на Левски, този срещу Шалки и въобще от цялата еврокампания на сините, български футбол вдъхна глътка европейски въздух, глътка самочувствие. Промени, ако щеш, мисленето и поведението на запалянковците, защото дори при загубата 3 на 1 в София, феновете по трибуните на стадион Васил Левски аплодираха и харесаха своя отбор. Защото когато играеш футбол, когато показваш и самочувствие, и възможности, и характер, и мъжество, и отдаденост на играта, дори да загубиш на терена, ти получаваш оценката на специалисти, на зрители, на ръководство. Крайна сметка, освен в чисто футболни стойности, самия най-вече двубоя с Шалки донесе и финансови приходи в касата на Леге. Да не говорим, че със сигурност доста европейски отбори са набелязали за трансфер някои от класните играчи на Левски. А пък в обратната стрелка смятам, че с две попълнения от класата на нашия събеседник, за което трябва доста късмет, на Левски би бил един съвсем нормално сглобен отбор за новата еврокампания през есента, независимо дали става въпрос за Шампионска лига или за турнира за купата на УЕФА. Говорим за международен престиж на нашите клубове, което е най-важното. Аз лично съм песимист, колкото и грозно да звучи, за предстоящата кампания на националния ни отбор, по причини, които смятам, че всички наши зрители знаят. Малко закъсня режисьора с това да ни покаже колко допълнително време е дал четвъртия съдия, но при всички случаи можем да бъдем горди с това, което Левски показва. Левски елиминира италианци, французи, румънци. Настоящия носител на купата на УЕФА ЦСКА беше в същата група. Преодоля Оксер.
тръгна. Алтинтоп сега се опитва да ни развали настроението в последните секунди. Тръгна от ниска топка публикум, за да стигне до четвъртия в Бундеслигата и 8-те най-добри във втория по сила турнир в Европа. И дори да стигне до там, че да мечтае за самата купа на УЕФА и да съжалява за пропуснатия шанс да елиминира Шалки 0-4. Е, не се сбъгна твоята прогноза, цифрата за тимето на Шалки да е и като такава в резултат, но един на един е достойно. Достойно, мисля, че Левски носи точки, носи авторитет. Дава още алтернативи за Стоичков, за избор в националния отбор. Да не се спираме и на Станислав Ангелов, и на Валери Домовчийски. Като нови варианти, вратаря отдавна е утвърден. Дори самия Даниел Боримиров, макар и на 36 години, има и с какво да помогне и той. Много важен критерий е публиката, която също аз съм сигурен, че ще се върне да гледа. Тя вече се е върнала да гледа Левски в... дори в домашното първенство. Дано да е все пак да е дигната засада в тази ситуация. Мисля, че да, защото петима останаха поне на 5 метра зад всички в жълто. И този Ларсен, който ни е черен заради Майк Райли. Също той не можа и да вкара. Минута 52 секунди след 90-те. Предполагам, че най-много 3 да е показал четвъртия съдия. Двата отбора изнесоха добър спектакъл на Фелтинс Арена. Името идва от спонсора на стадиона, който е налял 120 милиона евро, за да носи името му. Отбора. Това е известна немска бира. Много вкусна, в интерес на истината. Дори за хора като нас, които не пият бира. Е, наистина, мисля, че ново лице на български клубен футбол даде. Най-вече Левски, разбира се, допълнен с изявите на Литекс и ЦСКА до един момент. И на Локомотив Пловдив преди това. Много ми се иска да имаме възможност след края на двобоя да чуем и старшия треньора Станимир Стоилов. На арена в Шалке, Фелтинс арена, е пратеника ни Диано Даскалов. Той ще направи всичко възможно. Да се добере до старши треньора на Левски. Човека, който изповедение и с треньорски качества даде възможност да го преличим на Мауриньо. А играта на неговите възпитаници на моменти да напомня на тази на Барселона. Така че, поздравления за Левски. Един на един в матча реванш от турнира за купата на УЕФА на Фелтинс Арена в Гелзенкирхен. Четвъртия в Бундеслигата срещу първия в България. Един на един и след 3-1 победата на германците в София. С общ резултат 4-2. Шалки продължава да потвърждава прогнозите на букмейкерите, че ще печели този трофей. А за нас остава удоволствието от това да гледаме заедно с още десетки, стотици милиони в България, в Германия, в Европа, в целия свят. Изявите на тези български момчета, които сега си сменят екипите с звезди от 10 на 15 националности, се представители на своите национални тимове. Някои от тях и участници на Мондиал 2006.